Една майка ме помоли да проверим това синето нещо, понеже доста деца го пият. Пише, че е без захар, има витамини, минерали, обаче аз като видя само син цвят и веднага си мисля, че ще излязат много лоши неща. Вижте, има сукралоза, която унищожава имунната система, черната микробиома и така нататък. После има натриев бензин, бензонат ли както е, който ако се съедини с витамин С става канцероген. После имаме синтетичен синия цвят, който развива хиперактивност, алергии и други неща. После има нещо карби, нещо си не мога да го прочита, много е дълго, който е синтетичен загръстител, който пак нарушава черната микробиома. И после гуми, не знам защо слагат даже гуми в напитка. И ето ги витамините, няколко витамини, вода, нацен и така нататък. Значи тук има повече отрова, отколкото ефтините им витамини. Така че внимавайте какво давате на децата, за да пият.